до края на света. Вау, успяхте! Аз го да ме. Я да го видя. Как идеш? Дай ми го! Че хубав тремък. На къде сте се запътили, дружина? Ами към бряга на Мастирището, там при Антен. О, Криси, това антена ли е? Аз мисля, че това е антената ми се свърши с това. Той ти извънземно. С кой се свързваш, Кристи? Баба Джичи. Те извънземни ли са? Еми да. Както нас трима. О, ние сме семейство извънземни. Еми да. Голям извънземен, малък извънземен, среден извънземен. Кристи, това е летящата метла ли? Айде, добри си. Айде, тръгвайте!